България е част от Европейския съюз от 2007 година. Свързана е с еврото обаче от самото му създаване. Чрез валутен борд левът е фиксиран първо за германската марка, а в последствие за еврото с курс, който никога не се е променил. Страната ни има ангажимент да приеме еврото, когато е готова. Важна крачка по пътя към еврото обаче беше направена през 2020 година, когато левът влезе в механизма за обменни курсове на Европейския съюз, често наричан чакалня на еврозоната. България се подготвя да покрие и други ключови условия, като така наречените маастрихтски критерии за стабилен валутен курс, дефицит, пазарно финансиране и инфлация. Основна пречка тук е инфлацията, следствие от COVID-пандемията, енергийните шокове и войната в Украйна. Извън това са нужни и законови промени и техническа подготовка за прехода от лева към еврото. България е поела и ангажимент за реформи. Някои от тях се забавиха, но с това вратата не се затваря и българските власти продължават да работят приемането на еврото да стане възможно най-скоро.